Качество срещу количество. В края на това видео ще знаеш коя стратегия е по-добра в твоята ситуация и със сигурност ще знаеш какво да не правиш. Започваме с количеството. Плюсовете са: качваш по-често, не влагаш твърде много време в едно видео, повече възможности за грешки. Ако едно-две видеа флопнат, не е голяма драма, защото скоро ще качиш нови. Минусите са: по-малко изпипани клипове, следователно по-малко гледания, отколкото ако беше вложил повече време в видеото. И контентът ти най-вероятно няма да изглежда толкова професионален. Сега е качеството. Плюсовете: по-добре замислени видеа, по-добра обработка, следователно по-голям шанс за повече гледания. Професионален вид, следователно по-голям авторитет пред публиката. Минуси: качваш по-рядко, изисква много креативност и умения, а предизвикателствата идват много често. Малко място за грешки. Трябва да оптимизираш максимално, за да не флопне видеото. Преди да продължим, нека уточним колко време отнема качеството и количеството. Видео с приоритет количество отнема 1-2 дни. Тук говорим за long form, не за short form. Видео с приоритет качество отнема седмица нагоре. Това включва идея, скрипт, заснемане, обработка и всичко останало. Ако искаш да работя върху твоя контент и да развивам социалните мрежи, може да ми пишеш налично или да си запазиш безплатно стратегическо обаждане от линка в описанието. Сега нека обсъдим кога количеството е по-добро от качеството. При малки канали без сигурна аудитория, когато съдържанието ти не изисква много време за направа. Например, ако правиш реакции на смешни видеа. Тук искам да подчертая нещо. Никога не неглижирайте качеството. Ако приоритизираш количество, това изобщо не значи, че твоите видеа трябва да са лоши. Винаги се стреми клиповете ти да имат някакво качество. Дори направата им да отнема 3 дни вместо 2, да кажем. А сега ще ти кажа кога качеството е по-добрия вариант. При по-големи канали с стабилна, сигурна аудитория. При професионалисти, които предлагат своите услуги или даден продукт. Например, ако продаш курс за това как се правят добри YouTube видеа, най-вероятно никой няма да го купи, ако твоите видеа са зле. И ето го моето заключение. Количеството е по-добро, ако си малък креатор без сигурна аудитория или нищата ти просто не изисква силно замислен контент. Качеството е по-добро, ако имаш доказана аудитория или предлагаш услугите си. Просто защото това вдъхва повече авторитет. Искам да кажа, че това не е написан закон, това е просто моето ориентировъчно мнение. Важно е сам да тестваш и да откриеш нещо, което работи най-добре в твоя случай. Благодаря за гледането, надявам се видеото да ти е харесало. Ако е така, абонирай се за канала и остави коментар, за да продължавам да правя подобни видеа.